Искаме днес да покажем как можем да ремонтираме някои учебници, защото често получаваме учебници в много лошо състояние. А междувременно не е много трудно те да бъдат поправени. Избрали сме с Преси две неща, които са доста чести случаи. Единия е, виж каква изядена корица. Гризната. Може да са имали мишки вкъщи, но това много лесно се поправи и сега ще ви покажем как. Преснимали сме на цветния ксерокс една същата корица от друг здрав учебник. Сега ще я изрежем, за да можем да я залепим. Можеш да избереш някакъв картон, който да съвпада по размер. Мисля, че е супер. Ето тази корица ще ми свърши много добра работа. Сега ще постъпим така. Аз мисля, че тази направо можем да я изрежем, защото ще е грозно да е наполовина истинска, наполовина имитирана. И затова просто ще направим една допълнителна корица. Която си е същото. И сега ще я залепим за книжното тяло. Не ми хвани учебника. Ето така. Хубаво е да го подлепим от вътрешната страна, за да се държи корицата по-здраво. Но освен това, според мен, за да не се разнищват краищата, е добре да я облепим и по краищата. Да не бъде вътре. И в долния край. Един нов учебник. Мисля, че от изядения учебник стана един съвсем здрав, използваем и даже естетически пригледен. Тук тези крайчета можем да ги обрежем. Получаваме една хрестоматия съвсем в приличен вид. Сега този е доста по-тежък случай обаче. Има учебници, които са издадени така, че се разлепват. Това не е вина на учениците. И се разпадат на отделни листчета. Използването им в този вид е абсолютно невъзможно. И затова ще покажем как можем да ремонтираме такъв учебник. За съжаление, преди да го сглобим, трябва да го разкъсаме до край, за да можем да го прошием отново и вече той да бъде здрав и да не се разпада. Откъсваме всички страници на книжното тяло, които едва се държат. Вижда се много ясно докъде
не са слепени добре. Тези вече са залепени за самата корица и тя ги оставяме така. За сега оставяме корицата на страна. Сега ще ни трябва един специален уред. Кажи го, Преси. Това е голям телбот, т.е. перфоратор, който сега ще перфорираме това тяло, така че да можем да го прошием. Аз ще ти подам отделни части. Прошиваме го на части, защото дори този перфоратор няма да хване всичките страници на куп. Нагласяме го така, че да е горе-долу по средата. Може би малко надолу. Може би малко надолу. И освен това трябва да внимаваме, когато дупчим страниците, да ги дупчим така, че дупките да съвпаднат накрая. Така е добре. Така е добре. Ставя ги така. И така на порции ще продупчим всички листа. Тази порция беше по-голяма. Сега ще ти подам по-малко. Преди да започнете да дупчете учебника, е хубаво да се уверите, че всичките му страници са на лице, разбира се. Ние сме го прегледали предварително и сме видяли, че не липсва нищо. След като перфорирахме книжното тяло, сега ще го прошием с помощта на тези хубави тълчета. Те се продават в магазините за канцеларски материали. Това са телчета за папки. Ще ни трябва само телчето без другата част на комплекта. Подреждаме книжното тяло, така че дупките да съвпаднат. Може да само част, мисля, че ще ни бъде по-лесно. И вкарваме телчето през дупките, които сме направили. Така нанизваме цялото книжно тяло на телчетата. Ако не сме работили много точно, ще ни се разминат дупките, затова е необходима известна сръчност. Важното е да не се бърза прекалено и да се работи точно. Нищо, ние сега ще го фиксираме с залепването. След като събрахме книжното тяло, сега можем да завием парчета и да ги фиксираме с едно парче тиксо, което вече ще позволи това книжно тяло никога повече да не се разсипва. Остана да сложим корицата и да го направим. Аз препоръчвам да се намаже гръбчето, което се образува в резултат на нашата операция, слепило. И това гръбче тук също малко да се намаже слепило. След което да се завие корицата и малко да се натисне, за да страни. Разбира се, това не е достатъчно, защото ние в момента не използваме истинско печатарско лепило, затова, ето вижте, това се разлепва за това, за да го фиксираме на тази страница,
Ще поставим пиксо отгоре долу. Която ще фиксира съвсем книжното тяло. И същото ще направим и на последната страница, където също има почерпък. Не е така, че Да прилепва. гръбчето да прилепва. Този учебник никога вече няма да се разпадне лист по лист. Независимо какво ще го правим. Но виждате, че тук не бяхме много точни и малко да се разминаха листите. Ние ще ги поправим, можем да ги обрежем с ножичка. Важното е, че самия учебник вече е съвсем използваем и независимо, че не се отваря до край, текста напълно се чете и няма пречка да бъде ползван поне още една година от други ученици. Ето това искахме да ви покажем, че не е никак трудно и даже е забавно да се правят учебници. И мисля, че всеки би могъл да помогне малко на своите учебници да бъдат ползвани и от други хора. Довиждане!